Като спомени горещи, идват тайните неща от любовта, догарани в памета. Има ли право човек, който пее фалшиво, да се радва на публично място? Бихме ли могли за такива хора да обособиме едни малки места, където да могат да се радват без да тревожат другите? Контрол на радостта, защото без контрол докъде бихме стигнали? Извинете, може ли да ви зададем един въпрос? Да, може, да. Имат ли право хората да се радват? Какви права ние не има никакви права, бе? Баба, не те тия въпроси, бе. Какво си го дошъл от този микрофон? А? Какво си го дошъл от този микрофон? Айде! Не ме падна на главата тук! Кого сочи с това жълтото, бе? Абе, на кого говорят, бе? Айде! Го и той му лупна един в камерата, бе. Може ли да ви задам един въпрос? Да, разбира се. Имат ли право според вас другите хора да изпитват радост? Никакво. Нямат право, разбира се. Никакво радване, никакво забавление. Или който иска да изпитва радост, аз също нямам за какво се радвам. Вие има ли за какво се радвате, че се го насочи този микрофон, а? А ти? Маме сте ви разгонвам, ей! Аз бих се зарадвал сам на едно. Да те видя с камерата запучена, развиеш в тикота ти. Извинете, може ли един въпрос? Да. Според вас, другите хора могат ли да се радват? Вече не знам.